Доктор Борис Клайн е трето поколение лекар в фамилията Клайн. Фамилия, чиято съдба е белязана от един от най-тежките терористични актове в Европа. В 16 април, Велики четвъртък, 15 часа и 30 минути. От най-голямата тогава църква в София остават руини, а по тях лежат 150 жертви. По-късно изследователите определят трагедията като атентата на века. Атентатът в църквата Света Неделя от 1925 година начертава и професионалното развитие на доктор Клайн. Вече 18 години той остава в операционните зали на Втора хирургия в Пирогов. Минути след взрива, тези неща са ми разказвани от баба ми. Това се е чуло естествено в центъра на София. Те са живеели сравнително близко тогава до Света Неделя, на пътя Ехтими. Разбира се за това нещо. Тя тръгва с по-малката си сестра към местото на събитието. Там е било всичко, естествено, суматоха. Изнасяли са ранени, бити, и тя се опитва да открие баща си, след което тръгва след превозните средства тогава, файтони и каруци, с които са ги водили към Александровска болница. И когато стигат там, санитар, техните думи, им показва на една носилка баща им, след което го покриват и го изнасят. Така че тя е знаела, че той не е починал, може би на мига, бил е жив по време на транспорта, но когато го вижда, вече е бил издъхнал. По повод на атентата съм си мислил за съдбата на тези хора. Колко от тях са могли тогава да бъдат спасени, ако попаднат на съответното място и да бъдат превозени за съответното време. Това за мен ще стане така едно предизвикателство и вече като студент бях така абсолютно убеден, че вървя по този път и ще стана хирург. Вече 30 години доктор Борис Клайн събира материали за кървавия Велики четвъртък. Между убитите е и прадядо му, царският офицер Иван Попов. Той участва в Руско-турската война, служи в 3-ти пехотен Бдински полк, а по-късно ръководи полка, участва и в битките край Сливница, Горголят и Триуши и в Сръбско-българската война. И съм си мислил, че доста нелепо един мъж участвал в толкова битки, оцелял, загубил толкова другари. Нали, всичко това съм чел казано в неговите мемуари, да намери смъртта си по този начин в църква, нали, по повод на едно опело, а не на бойното поле или там, където е бил през целия си живот. Цялата подготовка продължава месеци. Атентаторите внасят бомбата на части. Няколко седмици. Докато една от колоните на основния купол не се напълва с 25 кг експлозив. Бомбата избухва по време на опелото на генерал Константин Георгиев. Депутатът от управляващия демократически сговор е убит 2 дни преди атентата до църквата Свети Седмочисленици. Първоначално е било предвидено да бъде убит тогавашният шеф на политическата полиция Владимир Начев, но по агентурни канали ръководството на полицията тогава е разбрало не за атентата, за това, че се готви покушение върху Начев и същия е бил много добре охраняван. И затова този акт може да се определи като извършен на няколко етапа. За да се събере мишената
на акта, т.е. управляващата върхушка в страната, е било замислено извършването на убийство на видна политическа фигура, чиято смърт и опело да събере управляващата клика тогава в България и с един удар тя да бъде сразена.